Първите потребители на център от семейен тип са от Дома за деца с умствена изостаналост в село Петрово, Старозагорско. Всички те са родени в община Димитровград, но тъй като до момента е нямало такава институция тук, са живеели в различни области в страната. Потребителите на център Дъга ще получават храна, подслон и всичко необходимо. Тук при нас ще бъдат настанени на първо време 10 деца, които ще получават ежедневна грижа, 24-часова грижа от персонала, който е нает в центъра. Персонала е съставен от социален работник, от възпитател, от медицинска сестра и детегледачи, които всъщност ще отговарят за цялостното обгрижване на децата. Капацитетът на център Дъга е 12 деца плюс 2 места за извънредни случаи. На 4 юли ще пристигнат още 3 младежи от град Кермен и село Медвен. Идеята на подобни центрове е обстановката да се доближи максимално до тази в едно нормално семейство. Идеята за създаването на този център е децата да се почувстват точно като в едно семейство. Средата е наистина близка до семейната. Всяко от децата ще живее с по още едно от останалите деца. Децата ще бъдат на различни възрасти, както казахме, така както се случва и в семейството. За работата с децата са обучени 13 души персонал. Повечето от потребителите са били местени в няколко различни институции. За да може да се предотврати стресът и от тази промяна, са организирани срещи между персонала и децата. Предварително бяха направени опознавателни, така наречените опознавателни срещи с децата от наша страна. Тоест, ние посетихме техните домове, където са живяли до момента, допреди да бъдат настанени тук в центъра, и съответно те ни върнаха визитата с посещение тук при нас, за да могат да се запознаят с обстановката и да знаят всъщност къде ще живеят. Центърът е изграден в рамките на проект по оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“. На 7 юли предстои всички потребители да отпразнуват заедно старта на работата на център Дъга.